Виж ги животно си се отри. Толкова хора днеска караме. Да се опитва. Мамо. Добре, брат. Минахме оттам и Нямам събрат. реварваха. Вижте! Турбо дизел! Вано! Сега точно затъни. Да ви кажа, че сме в друго село. Не сяхме един от сме. Чакай. Ей, касичката ти се гледа. Ще сложа вътре парички. Сега, приятели, ние какво правим? Ние сме банда. Не сме банда, така. Приятели, арда. Страхме да не пани телефона. Гледай го в тревата. Къде се закупи? Ти го знамо! Аз се взел да бутам. Добре, бутайте, че задравите кучето и ще не изде. Пламене, чакай! Аз ще мина. Метка срах! Аз срах! Я бъде много бягон. Като му настъпя колелото, няма да ме види. Като настъпя колелото, няма да ме види. Аз къде гледам? Вили ти как караш? Хайде, бе!
тротуара, дайте от тротуара. Давайте, вие сте. Давай. Давай, помни. Чакайте, мала! Птичките пеят, аз съм страх, на пътето. Не, брат. Сега стои крови, един бог знае как ще мине. Така. Минаха, значи знае някой бог. Дай напред, че ще боса на мен. Какво? Канала Мишка. Видях ми опачката. И аз се виждам. Къде? Къде отиде? Избягам. Къде го виждаш? Там се качи, падна. Не си добре се смъзаш и ти клепни, брат. Значи? Спряхме. Едно отроче в ръце. Той изяде едно лъжно. Той сокче. То се и там. Много съм гладен. Ето се и там. Не мога. Вкусирая не мой. Ето се и там. Взе чипс. При нас иска. Какво? При нас не иска да сяда. Кой? Идвай тук, прасе. Малко така ти. Така прасе. Трябва ли клипчето или това си? Не, когато